няма да бъде приятел на бъдещи пастори. Едно слово, което се намира в една от книгите на царете. Там се описа една случка за сина на Анна, Самуил. Когато той беше още малък, той чу някой да му вика по име. Не. И той каза следните думи. Ето ме! Вие, като бъдещи пастори сега след само няколко минути, готови ли сте, ако чуете гласа на Бога, да кажете: Боже, ето ме! Боже, ето ме да бъда на Твое разположение. Това е инструктаж, не е така? Да. Затова аз ви пожелавам винаги да чуете Божия глас. Но не само да го чуете, защото много хора чуват Божия глас, но нямат отговор. Не може да отговарят на Бога. Аз ви пожелавам второто нещо. Да имате отговор. И този отговор да бъде: ето ме, Боже, на Твое разположение съм. Защото наистина пастирското служение е много отговорно. То не просто е така: сега ще ви ръкополагаме за пастори и готово. Всеки може да си прави каквото си иска. Не. Всеки трябва да направи това, което Бог иска от него. Да пази стадото, което му поверено, за да го представи чисто, свято, непокътнато при деня на Бога. Когато Бог ще идва, Той ще потърси своето стадо от вас, от мен, от всички мои братя пастори и така нататък. Какво да ви кажа друго? Няма да ви е лесно през останалата част на вашия живот. Защо казвам останалата, пастор Борис? Защото до сега имахте един друг живот. До още няколко минути имате съвсем друг живот. Но след около 5 минути вие ще бъдете съвсем други хора. Вие трябва да бъдете други хора. Вие трябва да промените вашето мислене. Трябва да промените вашия начин на живот. Трябва да промените вашия начин на общуване. Трябва да промените вашия начин на живеене в дома, на улицата, на работното място, навсякъде, където ходите, трябва да има промяна от сега. Защото това, което получавате в днешния ден, е една отговорност към Бога, една отговорност към църквите, които са ви поверени и където се служите, една отговорност към обществото на тази държава, една отговорност към ръководството на тази деноминация и най-вече, най-голямата отговорност, това е отговорността пред Бога. Защото всичко друго може да отпадне, всичко друго може да не се спазва, защото сме човеци, но това, последното, ние сме длъжни да го спазваме. Не омаловажавам другите неща. Вижте, преди много години, когато бях ръкоположен за пастор тук в тази зала, аз приех инструктаж и съвет от един много мъдър човек. И да ви кажа ли кой е той? Да ви кажа. Пастор Инфодон. Той ме съветва 3 неща, които сега аз от него го име ви съветвам вас. Спазвайте тия 3 неща, като бъдещи пастори, и не се съобразявайте с нещата. 3 неща, които ако вие ги спазвате, ще бъдете добри пастори. Защото може да бъдете и недобри пастори, което не ви го пожелавам. Но аз ви пожелавам да бъдете едни от най-добрите пастори. Ако спазвате тези 3 неща, братя. Първото нещо, което да го спазвате. На първо място във вашия живот да бъде Бог. Единствено Бог. На първо място в живота ви, на първо място навсякъде, в мислите ви, в сърцата ви да бъде Бог. На второ място някой от вас може да помисли, ще каже: църква, така и... На второ място, семейството. Не допускайте да бъдат наранени вашите семейства. Никога без да има за какво. Защитавайте вашите семейства като лъв, който защитава лъвното си семейство.
Защитавайте семейството си като горгорица, което пази малките си в гнездото и не допуска дори сокол да се доближи. Бъдете вярни на вашите семейства, не ги наранявайте. На второ място след Бога е вашето. Ако всичко е в ред във вашите семейства, ако вие умеете да управлявате вашите семейства,